Близо три пъти повече ухапвания от кърлежи отчитат здравните власти до този момент, в сравнение с същия период на миналата година, въпреки че третиранията на зелените площи, парковете в градовете започна преди около месец. Влажното време и дъждовете през последните дни на практика обезсмислиха този процес. Иначе у нас най-разпространената болест след ухапване от паразитите е лаймската болест. До този момент има 70 случая на пострадали след ухапване на кърлежи. Иначе тук в парка, в който се намираме, в столичния квартал Овча купел, за последно е пръскано против паразити преди около 4 седмици. Това обаче до този момент навярно няма да доведе до желания резултат. Пак казвам, обезсмисля се третирането на зелените площи именно в такова мокро и дъждовно време, а това способства и за разпространението и по-голямата популация на кърлежите. Ето и подробностите. Милена ежедневно разхожда кучетата си в зелената площ до дома си. Преди дни открива два кърлежа в едно от тях. А самата тя също е била жертва на ухапване преди години. Намерих на кучето си два кърлежа. Тук от тази градинка ние не ходим на други места. Макар че те е третирани с препарати, може би препаратите вече не са ефективни. Преди сте били ухапвана, преди колко време? Помните ли и как се развиха нещата при вас? Имаше ли осложнение? Успяхте ли на време да реагирате? Преди години не всичко беше наред. Но съм запозната, че трябва да се изследва кърлежа. Не е задължително веднага да се слага ваксина за тетанус. И съм наясно с тези неща. За да избегне повторна среща с паразитите, използва защитни средства за себе си, за малкия маламир и за домашните си любимци. Ами има спрейове за детето, които използвам. Аз гледам да не съм много често в тревните площи, макар че докато си разхождам домашните любимци, няма как да избегна това. И пазим се на всеки 4 седмици обезпаразитяване външно на кучетата. Темпът на разпространение на кърлежите тази година е доста по-усилен в сравнение с миналогодишния. Точна статистика за ухапаните обаче трудно може да се направи. До момента нивата на заразените с лаймска болест след ухапване е под миналогодишния. В началото на годината имаме вече някъде около 70 случая. Миналата година по това време са били 100, значи не сме достигнали, но пък темпа на нарастване е много бърз. Поради по-влажната и студена пролет, целият този процес е измести около месец-месец и половина по-късно. Марсилска треска пък по поречието на Марица, по Южното Черноморие. От нея имаме 30 заболявания до момента. А влажното и мокро време спомага за увеличаването на популациите на кърлежите, които снасят между 15 и 20 хиляди яйца. Препаратите, с които се пръскат тревните площи обаче, не дават желания резултат срещу тях. Те не се повлияват от защитени се и не се повлияват от препаратите, които използваме. Повлияват се само възрастните индивиди, така че едно еднократно пръскане окъдно не върши работа. Това трябва да стане неколкократно в парковете и то след окосяване на тревата, за да е ефективно. До момента в парковете и градините в столицата са извършени двукратни пръскания срещу кърлежи. Обработени са и междублоковите пространства в районите. През този месец започват и обработки срещу бълхи, които повлияват и върху кърлежите. Пикът от ухапвания на кърлежи се очаква да бъде в средата на този месец и да продължи през следващия. Междувременно от Столична община съобщиха, че са обработени всички по-големи паркове и зелени зони в града, а междувременно в 17 столични района също е пръскано против паразитите. Това ще продължи и през следващите седмици. Колеги!